Stomak od telo svoje
ученици, любим ансой, директори, професори, ви сте мой. Дай Боже здравия и радости, и твои вина, и младости. Посоти каши бичени на вело, с улица моя съм тръщала по село. Посоти каши бичени на вело, с улица моя съм тръщала по село. Ученици, любим ансой, директори, професори, ви сте мой брой. Дай Боже здравия и радости, и мои вина, и младости. Ученици, любим ансой, директори, професори, ви сте мой брой. Дай Боже здравия и радости, и мои вина, и младости. А сега предоставяме желанието на следващата група. До нови за всички вас, които много ви обикнах, една песен на Тодор Върбанов. Още преди да срещна живота си, те вас обичат. Древни групи, лични фото си, звезден проличват. Шумни площади и празни понятия в цифров спектакъл. По телевизия, по телепатия, те само те чакам. Колко години шум се сближавали двата маршрута. Колко причини тази любов изкая единствено. Като вечност, ти ме въздигаш по стръмните пътища ти ме възпираш, моите кошмари и приказни също ти режисираш. Двама се лутаме покой и сият няв и сърдечност, тази любов изкая единствено. И като вечно имам ваци за единствената танцуваща двойка Дълдей и на двамата. И сега ще продължим с една песен, отново наша песен, която ще ви изпълни колегата на клавира. Ще извините за момент само нашия сол китарист да си настрои китарата, защото не е добре да ви дразни слуха. Оставам сам самичък в този час. Покривам си мисля, вече съм аз. Обърнах се сами, видя това си ти. Сами бе и ти неща.
само за миг да прошепнем. Второ за час покривам си мисля, вече съм аз. Обърнах се сами, видях това си ти. Съните или в нощта. Аз ти казвам боли, пак ти казвам боли. Искаш само за миг да прошепнем тук. Аз ти казвам боли, пак ти казвам боли. Искаш само за миг да прошепнем тук. Всички горе ръцете! Ей! Обичам ви! Не казвам думи, си дъжна мене. Не мога да съдя, че си разбираме. Ти, който си още неразумна. Най-дългите нощи имаш този цвят. Нека в нас да остане, само нека. За мечтите, които чакам, някой друг внака. Благодаря ви! Hey!
Добър вечер. Както всички знаете, тази вечер концерта е за училището в Никарагуа. Ние всички, както разбирате, тази вечер се явяваме за втори път, именно заради този случай. Много ви моля, тези от вас, които имат отношение по въпроса, урната е пред вас, заповядайте, кой колкото пожелае, няма ограничения. Продължаваме.